Шахът е честна игра, в нея участват две деца и фигурите на дъската има битка на умове без физически контакт. Докато децата играят активната част от тялото им е мозъкът. Всеки мозък се нуждае от редовни упражнения, за да ни служи, а не да ни плаши. Медицински проучвания показват, че играта на шаха намалява чувството на тревожност. Шахът подпомага развитието на дендритите. Това са антени, които улавят сигнали от всевъзможни места. Колкото повече антени, толкова повече сигнали и толкова повече знания. Дендритите на мозъка приличат на антени, които провеждат сигнали от други невронни клетки, към които са прикрепени. Изучаването на шах в ранна възраст предизвиква растежа на много дендрити. Шахът повишава коефициента на интелигентност, повишава умението за решаване на проблеми, подобрява пространствените умения. Ориентацията на фигурите в пространството на шахматната дъска, ходовете нагоре, надолу, ляво, дясно, диагонал, назад, напред и така нататък, коя фигура как се движи. Шахът подобрява паметта, развива и двете полукълба на мозъка. Лявата половина на мозъка е свързана с логическото мислене, докато дясната отговаря за въображението и интуицията. Шахът повишава креативността, подобрява концентрацията. И тук е мястото да кажа, че да постигат много добри резултати при децата от аутистичния спектър, които имат отлична зрителна памет. Уменията, които се придобиват чрез тази игра, отиват далеч извън дъската. Децата се подготвят за справяне с трудностите по творчески начин. Да научите децата си как да играят шах още в най-ранна възраст може да се окаже едно от най-великите неща, които ще направите за тях.